Сноринол – хапчета против хъркане. Ако вие или вашите близки имате проблеми с хъркането, поръчайте Сноринол. Иновативен и естествен продукт, разработен по специална рецепта от висококачествени билкови екстракти. Комбинацията от билки прочиства носните синуси, стимулира мускулатурата на дихателната система, намалява производството на секрети и премахва възпалението в назофарингса. С Сноринол хъркането става по-слабо изразено и скоро напълно изчезва. Сноринол се препоръчва за мъже и жени, които имат изкривена носна преграда, наднормено тегло или хъркат вследствие на сънна апнея. Активирането на дихателните мускули помага за възстановяване на здравия лумен на трахеята и свободно преминаване на въздуха от носа към белите дробове. Потискането на възпалителните процеси в сливиците и аденоидите води до намаляване на техния размер и работата на дихателните органи става гладка и безшумна. Спри хъркането и дишай спокойно с Сноринол.